Една интересна тема, от която ние решихме да... Извадихме въпрос, поделихме в Инстаграм, хората ми пишат. И първото нещо, с което ще започна, то е в рамките на шегата. Разбира се, не, напълно сериозно си, ами търпя шефката. Слава Богу, аз имам прекрасна шефка. Какво правиш за пари? Търпя шефката. Да, какво правиш за пари? Търпя шефката, да. Какви компромиси правиш за пари? Друго какво имаме сега, ще ви покажа. Започнах работа. Това също е в рамките на шегата. Естествено, трябва да се работи. Би било скучно, че трудно ще признават хората. Да. Да. Колкото и странно да звучи, за да започна да изкарвам пари, съм работила за без пари. Това, между другото, е нещо, което и на мен ми се е случило. Много дълго прави много пръст. Да, правиш много неща. И не става дума дори само за стажанство, когато се занимаваш в някаква сфера, за да се докажеш, някой иска от теб и ти го правиш. Да. Ако говорим за еднократен случай, правила съм глупости, за да изкарам пари, но не съжалявам пари да са похарчени, но пък глупостите винаги носят смях и положителни емоции. със смесени чувства съм. И ето, това ми е фаворитът. Веднъж гаджетно на една моя приятелка ми даде 50 лева, за да не я заведа на дискотека. Беше голям компромис, ама парите са си пари. Виртуално потупване от мен. Да, на Рени. Абе, всички май сме правили компромиси, да я знам. Дали по-голям или по-малък. Той говореше за 50 лева, които и за 20 лева, което е отказвал. Аз съм имал случай да отказвам много повече от 20 лева за роля, примерно, която не ми е харесвала. Да. Което може да се изтълкува не като компромис, а като един вид звезделеене не на време, но аз дълбоко в себе си бях убеден, че аз не трябва да приемам да пея тази роля, защото тя е под нивото, което аз искам да достигна. Аз съм отказвала така работа за водене в период, в който така нямах много работа, но нещо, което въобще не исках да водя, беше свързано с много пари, с бив шеф на телевизията ми предложи тази работа, но за компромис, с който съм правила за пари, мога да кажа снимките ми в Playboy. Не, че съжалявам, направила съм го, но имах вече няколко предложения и накрая казах, добре, ако мога да си поставя удоволствие, така или иначе на плаж хода по безгорнище, ако поставя условия и приемат да снимам по бикини и ми дадат добри пари, ще го направя и така се случи. Но мога да кажа, че е компромис. Не съм жадувала да направя това, нито мисля, че е толкова важно, нито че ми е голяма червена точка това, че съм го направила, даже обратното. Но затова съм го направил. Споделял съм ви, че аз вероятно само поп-балерин и шофьор на такси не съм бил. Работил 16 годишен и то, когато си млад, работиш каквото има, просто за да си независим и да можеш да се издържаш. Това не е компромис. Да, не е компромис, защото не съм правил незаконни или неморални неща, но съм правил неща, които не искам да правя. Тежък физически труд, който ме е смазвал и ме е мачкал и ми е трябвало много време след това, за да се възстановя. Но пък, честно казвам, не съжалявам, защото от всяко нещо може да научиш. Аз разбирам компромис не да работиш нещо, а да нарушиш морален принцип. Защото каквато и работа да правиш, това не е срамно, че работиш нещо. Ти трябва да нарушиш морален принцип, ти трябва да приемеш работа против твой. Точно така е. Абсолютно е така. Значи, ако примерно аз сега каква някаква работа много нетипична за мен тръгна да правя, но това не нарушава, значи аз не изменям на своите възгледи, на това, което смятам, че трябва да правя. Аз съм приемала ангажименти, които не са съвпадали с моите възгледи. И това приемам за компромис. Да. Бам-бам! Много често си говорим за инфлуенсърството като професия. Хората вече си се представят като аз работя инфлуенсър. И аз мисля, че това е една работа, свързана с много компромиси. Аз лично, слава Богу, имам възможността да мога да откажа някои неща да рекламирам, защото ни в основата на професията инфлуенсърство е ти да качваш реклами в своят профил в социалните мрежи. Хора, трябва да ви споделя нещо, че вчера ми попаднаха в профилите на няколко дами, които по принцип са бюти неща за разкрасяване и такъв тип малки сладки кифлички. Намерих постове, които са рекламни за предизборните кампании, които сега вървят. Да, наистина. И малките сладки кифлички. И бях потресен, защото ти влизаш в този профил и гледаш, там има неща за красота, за вежди, за кремове, и за плакат.
Ами защо никой не ме е потърсил сега? Аз, Криси, ние с теб и инфлуенсъри сме. Ама до сега на мен един човек не ми е предложил да рекламирам нещо. А пък уж голям интерес към моя реклама. Остави другите неща. И изборите падат парите. И изборите, да. И в този ред на мисли искам да поздравя най-новият ни инфлуенсър на инфлуенсърската сцена, инфлуенсър Илиан Любомиров, който от вчера има Instagram профил и те заклевам никога да не правиш такъв тип срамни кампании. В ефир обещавам, че няма да правим компромиси с такива долни неща. Инфлуенсърска. Но вие ме следвайте, за да стана бьюти блогър. Чакай да чуя Евчето за компромиси. Мен повече ме тревожи факта, че не знам, напоследък хората вече отказват да плащат за труда на другите. Се искат да е нещо на бартер, както Янди спомена за инфлуенсърите. Или да е на бартер, или да платят по-малко. Някак си всички станаха големи тарикати и труда вече се обесцени толкова много. Ама зависи от труда вече. Обаче, чакай сега, обаче, ако трябва те да извършат някаква услуга, става страшна работа. Същите тези хора, които искат на бартер, изведнъж ти не цениш труда ми, ти това, ти онова. Това не е нещо ново. Още банкера Буров е казал, че България ще тръгне напред, когато започнем да си плащаме за нещата, да които труда. Получаваме. Абсолютно. И не се опитваме да минаваме метър и да тарикатем. И това е едно от нещата, които ни различават от някои други държави в западната страна на Европа за уважението към вида професия. Защото, примерно, ако дойде някой ти смени кружката и ти оправи бушоните, ще кажеш, какво правиш ти? Да. Това и аз мога да го направя. Той аз ви казах вчера, че мога да го направя, така че замете ме мен, ако ще е така. Да. Имаме уважение към тебе и без да го правиш това нещо, скъпа Гала. Ема аз без пари няма да стане. Добре, така, сега, веднага след рекламата, на масата ни, освен тези красиви неща, ще има и уиски. Но не просто за да пием, а за да разберем. Много важни, много ти ще пееш. Ами, щом ще има уиски и почва да пееш. Щом ще има уиски, пропявам с алкохол, пеене. Еми, добре. То си стана петък, бе. На петък си е. От всякъде. Дай си пи по едно. Just watch.